Спартак АД е основан през 1928 година и днес е водещ производител на промишлени вентилатори в България. С над 95 години опит в машиностроението и металообработката, заводът успешно произвежда индустриална вентилационна техника, метални палети и сложни метални изделия по клиентско задание. С помощта на внедрената система за управление на процесите ISO 9001-2015, Спартак АД осигурява ритмичност и контрол на качеството на изделията. Инженерният екип, който работи в завода, участва в разработването на продуктите, като стриктно спазва всички зададени изисквания и проследява целият технологичен процес. Клиенти на Спартак АД са освен български компании, също така и големи производители от Германия, Нидерландия, Италия, Франция и Русия. Заводът е член на Асоциацията на индустриалния капитал в България и Българската браншова камара по машиностроене. Нашия завод предлага пълен производствен цикъл от проектиране и чертежи през снабдяване с материали и изработка до доставка на клиента. Най-важна част от нашето производство са индустриални вентилатори и вентилационна техника. Вентилаторите, които произвеждаме, намират широко приложение в много сфери. От минната, металургичната и химическата промишленост, през енергетиката и селското стопанство до хладилната и сушилна техника. С тях се транспортират материали като брашно, цимент и дървесни стърготини. Осигурява се въздушен поток при горивни процеси или се извършва вентилация и климатизация на сгради. В Спартак АД изработваме метални палети и индустриално оборудване, което помага на много български и международни компании в автомобилостроенето да работят по-ефективно. Правиме палети с общо предназначение, които се използват за транспортиране и съхранение на всякакви детайли. Палетите, които могат да бъдат подцинковани, прахово или мокро боядисани. Палети, които могат да се подреждат един върху друг или са свободно позиционирани. Освен тях, произвеждаме и конструкции с сложни метални елементи, метални колички, контейнери, каси за оръжие и други изделия по задание на клиента. Ние разполагаме с високотехнологичен машинен парк, който ни позволява да изпълняваме проекти с висока прецизност и качество. Дейността на дружеството се развива в производствено хале с площ 14 000 квадратни метра и височина 14 метра. Оборудвано с мостови кранове с товароподемност до 20 тона. Основните машини, с които работим, са файбър-лазерни машини за рязане на листов материал с размери от 2 до 6 метра, обработващи машини, цифрово управляеми фрезови центрове, стругове и шлайф машини, заварачни роботи за автоматизирано и прецизно заваряване, огъващи машини, апканти и хидравлични преси за обработка на детайли с различна дебелина и форма, съоръжения за боядисване, инсталации за алкидно и прахово боядисване, гарантиращи издържливост и перфектно покритие.
Тази комбинация от модерна техника и квалифициран екип ни дава възможност да отговаряме на най-високите изисквания на клиентите. Гордеем се с това, което правим и приноса ни към развитието на българската индустрия.